Hello and welcome to Bulgaria. Здравей и добре дошъл в България. Кажи ми как се чувстваш в страната и като цяло в новия ти клуб. Добре. В България първенството е много привлекателно. Всеки се старае и иска да покаже най-доброто от себе си. Знам, че има 5 топ отбори тук, но нашата цел е да ги надиграем. А относно страната, тук е много различно от Холандия. Имате планини. Това ми харесва. Природата е супер. Добре. Научи ли някои български думи вече? Здравейте, добре, да. Това е едно добро начало. Какво можеш да ми кажеш за съотборниците ти? Доволен ли си от качеството в клуба? Да, имам няколко добри съотборници. Всички са в страхотна форма и се разбират добре. Това ме кара и аз самия да искам повече от себе си и да стана по-добър. Да, много добри съотборници имам и да, ще направим силно първенство. А какво можеш да ми кажеш за твоята кариера и бившите ти клубове? Играл съм в Утрехт в холандската Eredivisie. Играх там около 8 години. Бях в първия отбор на клуба. След това преминах в един клуб от втора дивизия, казва се Волендам. Там изкарах 2 години и половина. Така протече моята кариера в Утрехт, после в Волендам, а сега съм тук, в Царско село. That's how my career went, just after Utrecht and Volendam, and then I came to Царско село. What do you know about Bulgarian football? Какво знаеш за българския футбол? Знам, че се разчита много на физиката. Има много добри играчи. Всичко е възможно в тази лига. Искам да видя какво ще се случи. Yeah, I've heard everything is possible in this league, so I want to see. В първия кръг ще играете също шампиона през последните 8 години Лудогорец. Смяташ ли, че може да ги затрудните на терена? О, да, разбира се. Футболът си е футбол. В него всичко може да се случи. Мисля, че можем да ги победим, да знаеш. Трябва да сме спокойни и да мислим позитивно. Трябва да сме с нагласата, че можем да спечелим всеки един матч и така можем да ги победим.